съдебната система сега... във Видне я постави некоя да е Авладо Черноземски. Сега, терорист. Не е терорист, да, аз не мога да съглася, че Владо Черноземски е терорист в днешния смисъл на думата. Благодаря ви. Между другото, аз искам да продължа вашата мисъл с една нещо, което вие сте казал в едно интервю за Виденското въстание 1850 година, където наред с българските села участват и много влашки села. Даже там повечето участници са фактически дунавски власи. Но тези села, когато вдигат това въстание, Виденското 1850, има дори един роман на моя приятел, писател Владимир Зарев за това въстание, има и много изследвания. Те искат българско княжество, т.е. те са хора с български дух. Сега, нека да покажем само това, което не видяхте в репортажа. Тези симпатични хора, т.е. предците на тази фамилия, точно която вие интервюирахте. Те са българи от село Загражен. Техните прародители се прибират след освобождението от турско росе от село Селишвара. Това е голямо село, голямо село, да, до Корабия. Момента. Но иначе родата им е от Сетивенския край. Между другото, аз се присъединявам към това, което казахте вие в репортажа, че е крайно време правителствата на България и сегашното и предишните трябваше да го направят и следващите, да се засилят връзките между двата бряга на Дунава, тъй като ние все още разполагаме само с един мост и нищо друго. Нека да чуем още един зрител. Моля ви за кратки въпроси. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Господин Павлов, да, много харесваме вашето предаване. Благодаря. Вие сте любимец на майка ми. Тя много страда от историческите извращения, които се правят на нашата история. И много се радва, когато вие нещо говорите с факти и документи и така нататък. Аз нищо съществено не мога да ви кажа, но едно разсъждение по повод дейността на българите, които са се взели чак от Америка да помагат. Да, аз прощавайте, че ви прекъсвам, но искам да кажа, че не бива да пропускаме дейността на Държавната агенция за българите в чужбина, тъй като на практика тези контакти хоризонтални, които се създадоха, са в резултат на работата на една малка държавна структура. Сега, разбира се, тук инициативата си е чисто тяхна, но именно когато има подкрепа от България, българите действат по-адекватно, да, когато има организация. Това е прекрасно, да, и аз много се радвам, да, че макар и хилави опити, защото нашата държава не застава като американската държава за всеки свой гражданин, и нас това много ни боли. Аз съм била в чужбина и знам какво ни заинтересувано отношение, даже направо презрително към сънародниците от страна на посолство и така нататък. Това е отделен въпрос и много дълъг, но ми прави впечатление, аз си помислих и си говорим с мои познати, че тук в нашата страна някакъв бацил има, който заразява всички неснизост, подло, страхливост и така нататък. Като излезат българите, се отърсват в чужбина и са по-бойки, по-инициативни, по-ядосани. Въобще в чужбина, като че ли нещата си идват на местата. А тук е някакъв бацил, като бацилиус булгарикус в страната, да, в не заразява. И още нещо, ако позволите, да, за този възродителен процес, който сега пък искат да го обявят за някакво прочистване. Аз съм свидетел, че такова нещо не е имало, с изключение на някои по-драстични случаи. Живяла съм с деца от родопите в един родовски пансион в Пловдив. Те бяха настроени от малки, че трябва да отидат с майката Турция. Да, имаше го този момент. Тя е нещо велико и така нататък. А когато си заминаваха, съм имала съседи, които си раздаваха по къщнината и почти като сватба правеха заминаването. Радостно им беше. Това, че една лъжа повторена 100 пъти изглежда така, наистина става истина. Ние толкова дълго позволихме да повтарят лъжата, че е било нещо ужасно, насилствено, че вече всички си повярваха и малко повтаряхме, че това не е било точно така. Това исках да ви кажа. Ами аз мисля, че... Да, благодаря ви много. Мисля, че... Да, благодаря ви много. Мисля, че депутатите от ДПС сами трябва да кажат, тъй като някои от тях са участници в възродителния процес. Това е факт. Каква беше истината за този процес? Разбира се, никой не иска да отрича елемента на несправедливост, на насилие, но да се говори за геноцид и за някакви страхоти, които между другото се налагат вече така императивно, опитва се ДПС да ги налага, едва ли не като част от да ни се вмени някаква колективна вина на целия български народ. Аз мога ви допълна в тази връзка. Дълги години аз работих в завод Батерия Никопол с турци в град Никопол. Този процес не е бил така жестоко засегнат, както се казва. Аз работих с турчета, заедно работихме на смени, работливи, трудолюбиви момчета. Изобщо това нещо не беше се почувствало. Да, да чуем още един зрител. Моля ви за кратки въпроси. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер, да, заповядайте. И на вашия гост. Да. Казвам се Стефан Стефанов от Врасенско съм. Да. Имам така доста добри контакти с Румъния и претендирам, че
посещавам много често Румъния и мога да дам много добра информация по много въпроси. Да. Нещо да споделите с нас в конкретния случай? Спомена, работи в Козлодуй. Да. Да, искам да споделя, искам, да. Искам да споделя, че нашата държава по отношение, както видите, македонците защитават техните интереси, сърбите защитават техните интереси, румънците защитават техните интереси. Дори ще изнеса някои факти. Казах ви, често посещавам Румъния. Що се касае за това, че са вярващи, това няма какво да го коментираме. Завете едно даболене срещу Фото Оряхово. Около 18 000 жители има четвърта църква правят. Да. Голям панер пазар правят. Доста материал имам филмиран и то с много високо качество, но не влизам в подробност. Оставете се координацията си на потенци. Друго на нещо искам да ви кажа, на което трябва да обърнем сериозно внимание. Румънската държава сериозно се е заела с това да създаде училища в България на българската територия. Вашия гост не спомена нищо, че и в Козлодуй. Има разни фондации, които даряват пари и средства, компютри, книги, помагала и какво ли не, само и само да могат желаещите в България, които владеят румънски език, да го учат. Докато ние имаме български малцинства от тата, както вземеме Байлещ, доста българи, които говорят, бих казал, прекрасно български и по цялото поречие на Дунав, нашата държава не прави нищо в това отношение. Не създава, аз се ви помоля. Хора намират пари, казвам ви, даряват компютри, даряват литература. Даже и пред мен, ето една доста дебела книга държа на Дано Песко и други, тъй като казвам, ходя често в Румъния. И хората си идват и създават училища по поречието на всички населени места покрай Дунава. Явно хората си работят по тия въпроси и аз поради не съм историк, не мога да навледа в подробности, само това е факт и искам да ви кажа. Аз ще ви помоля да си оставите телефона в апаратната и ще ви потърсим, тъй като вие казвате, че имате много материал. Нас не интересува много тази тема. Искам само една лека корекция да направя. Не е вярно, че държавата не прави абсолютно нищо. Държавата сме самите ние, вие самия сте правил нещо. Освен това, Държавната агенция за българите в чужбина, аз като нейен бивш председател не мога да не заема позиция. Правили сме каквото сме могли. С нищожните средства, които ни даваше правителството на Иван Костов, после на Симеон Сакскобургоцки, включително за съжаление и сега, най-ощетената от тези институции, аз съм пристрастен, не го крия, тъй като мои колеги и приятели работят там, не може с някакви нищожни средства да се покрива такъв огромен периметър, включително Румъния, където имаме няколко стотин хиляди души от български произход. Не казвам съзнателно някаква определена численост, защото винаги ще сбъркаме. Но Ботев и Каравелов говореха за 1 милион българи, които в 19 век са влезли в състава на румънския народ. По изследване на румански началото на 20 век, всеки четвърти румънец с български корен. Да не говорим за Подкарпатието на към Дунава. Той изследва над 65 големи селища. Диаспората... Ето ги тази книга, само ще ви помоля да я покажете на Максим Младенов. Това са книги, които са издавани от българската държава. Значи Българската академия на науките, български университети, колеги като Благовест Няголов, като Веселин Трайков, когато казах. Тук са, ако може камерата да покаже, тук са списъците на хора, фамилии, домочади, изселили се в Влашко по време на мътните турски времена. Само през 1828-1829 година, грубо казано, около 60 000 души се изселват в Румъния. Да не говорим за които отиват към Бесарабия, към Украина. Отделно е това. Те в състава на голяма на Румъния, Маре, са също в Питуски. Да, нека да чуем още един зател. Слушаме ви. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. С Капта е разговарям. Да, разбира се, заповядайте. Значи, гледам ви предаването в момента, намерих телевизора. Да. Разговаряме за румънското съсловие, което е. Не, говорим за влашкото българско население. Да. Значи, искам да минете през Русия. Да, аз съм русенец, не е нужно да минавам, така? Минете, щом сте от Русия, на Дунав мост да сте минавали скоро. Минавал съм. Тук близките 2-3 дни. Искате да кажете това, което се случи? Дали Дунав мост съществува или
не съществува. Значи дупки има. Да, аз разбирам вашето възмущение. Значи, прав сте, просто не сме по темата, иначе ви благодаря. Аз казах и това преди, че само с един мост и то стоян през 1952 година е започнал стоежа. Просто е смешно. Трябва да се даде повече свобода на общините, на областите, на това двустранно партньорство и ще се появят и мостове, и фериботи, и какво ли не. Скоро време ще бъде открит и ферибота Никопол, Турна, Магорели. Вече инфраструктурата от Плевен до Никопол е готова, приета е с Ак-16.